Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт от Пловдив. Локомотив Пловдив срещу Черно море се превърна в една заради травма в дните преди началото на днешния матч. Пред него Кристиан Пешов, Мартин Паскалев, Хорхе Сигура. Това е сблъсък с подчертано. Затова обаче само след малко начало на матча Локомотив Пловдив срещу Черно море среща от петия кръг на FBET Лига. А Васил Панайотов опита първо подаване. В очакване на първия удар към една от двете врати в 25-та минута. Асен Дончев центрира топката. Ето го първия удар, който обаче е спасен от Кристиан Томов. След това още една атака на Локомотив Пловдив. Жулиан Лами отново по фланга. Отново центриране. Пламен Илиев излиза. Получи се рикошет, който изненада вратаря на Черно море. Ангел Лясков успя да преодолее футболист на Черно море. Това е удар, който е спасен от Пламен Илиев. Реши с левия крак да прати топката към вратата. Това е добра възможност за Черно море. Меко подаване, което е засечено от Асен Дончев. Спасяване обаче на Кристиан Томов. Мазир Сула спринтира към топката. Изпреварен от Кристиан Пешов. Черно море обаче максимално бързо иска да изпълни тъча. Няма да го направи, защото Васимир Елхатип в двете 11-торки за началото на втората част. Ето, ето го и него. Локомотив Пловдив започва от центъра. Веднага с дълго подаване, което Ивайо Иванов. Христо Иванов сбърка. Додума отне. Това е добра възможност за бразилеца. Топката някак се стигна до брен удар на футболиста на Черно море. Отново не успяват домакините да се справят. Топката изчистена от гол линията. Бе покрит от Владко Друбаров, който изчисти топката. Каракашев с лош удар. С петта. Хорхе Сигура успя да върне топката в наказателното поле. Това обаче е добро спасяване от Пламен Илиев. Засада отсъдена. Анализира за засада. Кога обаче? Сега ще разберем. Ивайло Иванов с центриране, с комбинация с Димитър Илиев. Само в единия тим. И Черно море опита да стигне до гол и Локомотив Пловдив. За сега обаче смърфовете са по-близо до това. Христо Иванов с изпълнение в страни от вратата. Много близо е полузащитника от гол във втори пореден матч за Локомотив Пловдив. Тази пролука. Шанс за Черно море. Добра намеса на Кристиан Пешов. Илиев към Каракашев. Той се включва в атаката на Локо Пловдив. Шанс за домакините. Удар към вратата. Попадение за Локомотив Пловдив. Отново героя Жулиан Лами, който се разписва в 62-та минута. Точно когато Илиян Илиев искаше да прави смени. Тези смени обаче ще се появят в игра при 1-0 за Локомотив Пловдив. Никаква емоция за пореден път от Любослав Пенев. Той знае, че пред него отбор има още много работа. Но Локомотив Пловдив повежда, след като създаде няколко паси положения. Жулиан Лами отново е героя и отново горе-долу в този момент от матча. Много е тънка явно ситуацията. Гледаме момента на паса. Долу е потвърден. 1-0 за Локомотив Пловдив. Двама футболисти бяха привикани от Любослав Пенев, така че и той ще предприеме нещо. Преди това обаче шанс за Васил Панайотов над вратата на този удар на капитана на Черно море. Не се получиха нещата за Черно море срещу столичния Локомотив. Сега да видим дали срещу Пловдивски отново. Моряците няма да вземат точки. Пак пропуск този път на Исмаил Иса за Черно море, защото Дуду до момента не показа кой знае колко много. Ето го неговото центриране обаче. Исмаил Иса с глава. Спасяване на Томов. Този път при добавката Исмаил Иса бележи и вкарва за 1-1. Точно когато критикувах Дуду, той направи
немалко равенство обаче видяхме в последно време. На път сме да видим още, но все пак има още десетина минути. Удар с глава, а това е гол за Черноморе. Владко Друбаров носи пълния обрат за моряците в 82-та минута. Радостни са 20-тината привърженици на Черноморе. Но този гол от корнер за пореден път показва колко опасен може да бъде Пашеко. Исмаил Иса успя да се пребори. Пашеко ще опита удар в близкия ъгъл. Встрани от вратата. А Берг Дейхан, използвайки високия си ръст, успя да премахне опасността. Ето го и края на тази среща. Победа за Черноморе с 2-1. Приятелска преградка между